Силистра се намира на 120 км от Русе и на 140 км от Варна. От столицата до тук разстоянието е цели 500 км. Много по-близо до Силистра е румънската столица Букурещ, само на 130 км. В момента съм на най-луксозния кораб в град Силистра. Тази атракция се предлага от дълги години, но съвсем отскоро плува този луксозен кораб. Той побира 100 души и на него, освен разходка, може да се организира парти, вечеря, коктейл или каквато друга забава решите. Дочух, че дори наскоро на него е правена и сватба. Наймът на кораба за един час е 240 лева. Мога да ви посъветвам, дойдете ли в Силистра, не пропускайте разходката с това корабче по река Дунав, защото това е едно незабравимо преживяване. Когато попаднете в непознат град за първи път, най-добре е да попитате местните хора, кои са основните забележителности и най-интересните места в града. Точно това ще направя и аз. Вие откъде сте? Тук от Силистра. Чудесно, да ми разкажете кои са хубавите места, които може да разгледаме във вашия град. Сложен въпрос. Защо? Сигурно има много. Има, да, много. Зависи какви природни забележителности или какво. Всякакви забележителности, исторически, природни, за каквото се сетите. Природни, тук наоколо е резервата Сребърна, който предполагам доста хора знаят. Градовете по Дунава се гордеят най-вече с присъствието на реката. В Пазарджик няма такава река. Така, а някакви забележителности? Забележителности, крепостта. Горе Меджиди Табия. Първото, което всеки един българин, който живее в вътрешността на България, му е интересно да дойде на брега на реката. Тук нататък са разкопките на града, паметника на Дочо Михайлов, градската градина е много добре уредена, историческия музей, той се намира в тая посока напред е. Имаме исторически музей, имаме Меджиди Табия, една крепост. Друго, със сигурност, като всеки град си има исторически, имаме римска гробница. Местата са много като цяло, не само в града и в цялата област. Като започнем горе с така наречената крепост Меджиди Табия, и което е едно исторически паметник за града. Също така съществуват много неща. Дунавския парк е много красив и голям. Предполагам, че сте го посетили. Все още не, но ще го посетим. Какво е имало в Дунавския парк? Дунавския парк е идеалното място, може би, за почивка, така се, защото на спокойствие. Дунав, река Дунав, която всички виждат на карта, но тук я виждаме живо всеки ден. Освен това, което каза приятеля ми, северната и южната крепостна стена, римската гробница, римската вила. Освен това, има още много такива места, които могат да се посетят при добро желание, естествено. И много ми харесва спокойствието на града. Определено и парка ми е любимо място за почивка. А има ли наплив на румънци след отварянето на границите? Наплив на румънци има, защото могат да си го позволят. Очаква се нашия наплив нататък. Със сигурност много туристи идват, дори сега още повече по реката. Идват с кораби, с лайнери, чужденци, които спират. Преди няколко дена имаше от Плевен една група. Сега ще посрещаме, имаме си гидове по един проект в града и ще поемаме групи също от цяла България. И всъщност града вече си има екскурзоводи и все повече хора ще идват. Вие откъде знаете толкова много? Ами, аз съм екскурзовод вече дипломиран. Чудното е за всички, които ме питат откъде съм, когато казвам, че съм от Силистра, и още по-чудно е, че на мене много ми харесва да живея в този град. Както разбрахте от силистренци, градът е бил обитаван през различните епохи от много цивилизации и до наши дни са запазени многобройни художествени, археологически и исторически паметници. За богатата и многовековна история на град Силистра ще ми разкаже професор, доктор на историческите науки Георги Атанасов, който е директор на археологическият музей в града. Намираме се в центъра на античния Доростор.
Един град, възникнал след грандиозната победа на император Траян над варварите само на около 50 км от тук. 106 година той слага началото на този град със сигурен репер. Тук идва една от най-боеспособните единици на Римската империя, 11-ти Клавдиев легион, и Силистра се превръща в опорна точка, в фортификационен център на Римската империя. Градът се разраства сравнително бързо, получава епископска катедра още в края на IV век, благодарение на това, че той дава 12 древно просяли светци мъченици на християнството в българските земи, една от най-големите групи, след които изпъкват имената на свети Дази, свети Емилиан. Благодарение на тази слава, която се придобива града в ранното християнство, той е един от първите, които получават епископски катедри. Малко по-нататък е епископската базилика, а тук върху руините на римската вила, градската римска вила, епископския дворец е построен в края на IV век. Раннохристиянските мъченици на античния град, техните мощи са били полагани тъкмо в тая зона. В зоната на античния некропол на античния Доросторо. На около 50 метра от тук се намира значителен обект от този период от IV век. Гробницата с стенописите. Гробница също на виден магистрат на града от IV век. Какво може да се съди, че е виден магистрат? Виден магистрат се съди по това, че той е изобразен с костюм, дрехи, знаци и инсигнии, които са характерни за най-висшите сановници в Римската империя – сенаторите и патрициите. Интересно е, че времето, когато е построена тая гробница от този знатен римлянин, съвпада с раждането на една знаменателна личност не само в историята на Силистра и България, изобщо на християнската цивилизация. Това е Флавия Еци, най-интересната знаменателна личност на този град, който е бил на практика премиер на Римската империя, министър-председател и който успява да спре Атила и хуните на каталонските поля. Каква щеше да бъде историята на Европа, ако Флавия Еци не беше спрял хуните и Атила, то ние не знаем. Но историята щеше да бъде различна. В Югоизточна Европа са открити стотици гробници, но според специалистите най-интересната късноантична гробница е Силистренската гробница и това е обяснимо, защото това е най-красиво стенописаната гробница на Балканския полуостров. Имайте предвид, че това са стенописи на 1600 години. Твърде възрастни и твърде ценни, непрекъснато да влизаме и да ги унищожим за няколко години. Ние трябва да ги оставим все пак и на следващите поколения да се любят на този изключителен паметник. Гробницата е съхранена по-скоро стенописите във вида, в който са открити. Тук няма консервация и реставрация. Запазени са така, както са били преди 1600 години в средата на IV век. Римският патриций от Доросторум определено е получил своята титла в двореца в Константинопол с тази грамота и се е гордеял особено с тази висока титла и именно в своето заупокойно жилище той е показал символите на тази титла, които са елементите на неговия костюм. И както виждате, слугините му поднасят, ритуално се измива, тази слугиня му поднася вода, тази парфюми, много е красива, тази му кърпа, накрая се оглежда, а мъжете носят с ритуални жестове елементите на патрицианския костюм, най-важен от който е, разбира се, хламидата с тези емблеми, тези пагони бих ги наречил, и златната фибула, която се подарява лично от императора. А таванът е покрит с многобройни растения. Таванът е разкошен. Палмите, наровите, лъвовите,
тигрите са характерни за Близкия изток. Вероятно господаря, а той е изобразен като юноша тук няколко пъти, се е родил в източните провинции на империята, вероятно в Египет. Като войник е дошъл в 11-ти Клавдиев легион, но най-ценното в своя живот той е смятал своето детство, както впрочем всички ние. Най-така вълнуващия момент от нашата биография, най-скъпия се оставя детството, и своето детство като един въображаем рай го е изобразил, където е очаквал, че ще отиде след своя земния живот, защото е вярвал и в безсмъртието, защото двата пълна с кантеро, с вазата, с жива вода символизират безсмъртието.